поредно предполагаемо нападение с химическо оръжие в Сирия. То е извършено в град Дума в бунтовническият анклав Източна Гута. На видеозаписи, качени в социалните мрежи, се виждат пациенти, които се третират с инхалатори, включително няколко деца. Предполага се, че са пострадали при въздушен удар, при който е разпръснат отровен газ. Reuters отбелязва, че видеото е разпространено от сирийска бунтовническа групировка, която обвинява за атаката правителствените сили. Държавният департамент на Съединените щати започна разследване на тези данни. В съобщение на ведомството се казва, че ако те се потвърдят, международната общност трябва да вземе незабавни мерки. Призовава се Русия като съюзник на президента Башар Асад да се съобразява с международното право, защото носи отговорност за тези атаки. По-рано бе съобщено, че в последните няколко дни в бунтовническият анклав Източна Гута са загинали най-малко 70 цивилни. Има данни за стотици ранени. Съобщава се, че ударите са били извършени от сирийската армия. Те са били в отговор на обстрел на бунтовническата групировка Джейш ал-Ислам, която се съгласи да се изтегли, но продължи с атаките. Официалната сирийска агенция САНА съобщи, позовавайки се на свой военен източник, че лидерите на въоръжената група Джейш ал-Ислам се готвят да нахлуят отново в град Дума и да инсценират атака с токсични вещества.